Омраза, расизъм, фашизъм. Кому е нужно всичко това? LGBT Пловдив започна кампания срещу насаждането на омраза, хомофобия, трансфобия, ксенофобия, расизъм, дискриминация и фашизъм в родното ни интернет пространство. Сигнализирайте ни за всеки сайт, видеоклип или съдържание в българското интернет пространство. Ние ще направим всичко възможно те да бъдат свалени. Открийте своя личен мотив и подайте сигнал. Именно мълчанието и бездействието пред фашисткото насилие и пропагандирането му го правят възможно. Нека заедно спрем това. What have you done today to make you feel proud? Сигналите си можете да подавате на пощата ни lgbtdono-plovdiv@abv.bg. We need a change, yeah, do it today, yeah.